20 юли 2023 година. Петрол, бензиностанцията Стамболийски. Групата се събира. Ще заминаваме за Румъния. Ще качваме Трансвагараш и Трансалпина. Ето. Добро утро! Трябва да дойде всеки момент. 5 часа бях на Дизелора, пих кафенция до сега и съм тук на комарите. Не остава място за мен да се кача на мотора. Добро утро! Тримата заминаваме за Румъния. 20 юли 2023 година ще ходим да изкачваме Трансалпина и Трансвагараш. Да ни попътим вятъра и безаварийно. Кое е това? Някакво село? Мене? Малко румъне ще се чува тук. Айде, Веско, ти си? Свързах се сега, ми дадох телефона, се свързах. Не, страни, че е до кола. 86 км от границата точно. Димек от Руси. 86. Топло, горещо. Яко. Това ще го изиграем. Ето, 27.2023 Румъния. От Румъния. Пътя C7. Това е първата нощувка. Ей, тук в това казаре. Мария, не знам си как точно, да. Ето, има сигурен паркинг. Нещо като хостелче. Ето го Веско, бати Иван. Ето. Мини-бар, баня, една спалня, 2 легалца, една стая като за всички. Става. Супер. Прекрасно. Ето. На 50 метра има магазин. Петрол бензиностанция има набързо. Утре ще заредим и газ нагоре по C7. Ден втори от нашето пътуване. 21.07.23 година. Часа е 7 часа и 15 минути. Последни приготовления. Подготвяме се и ще потегляме нагоре. Ето, освобождаваме хотела. И така. Ще качваме Трансалпината, Трансвагарашан. И тогава ще спим и после ще слизаме през Трансалпина. Ето. Времето е чудесно. Напред! Доста си става жешко вече. Ето. Баеля Ляк, 55 км, 7C. Ето, едни хубави кадри. Ведраре ли беше това? Ведраре. Ведраре. Ето едни хубави кадри. На язовира.
цялата меца е излязла. Ето, виждаш ли? Аз мисля да тръгнем. Нещо души, ама. Нещо и хвърлят. Ай. Ще се види. Супер. Ето, че започнахме изкачването на Трансалпина и се откриха много хубави гледки. Напредваме малко. Ето. Има малко сняг даже. Ето да се запаметим, да се увеличим. Ето една сбъдната мечта. Трансфагараж. Много красиво. Много яко. На 3 км от върха Трансфагарашан. Ето серпентините долу как се вият. Много голям кеф, Веско. Това е човек. Сбъдната мечта. Ето. Гледай красота. Подходящо време е уникално. Айде. Искаш да запишем на върха? Искам да запишем, да, че сме на върха. Втори ден от Румъния Трансфагараж. Вече сме топ на върха, Веско. Нали сме топ на върха? Вече сме на най-високото място. Сега ще заредим батериите и тръгваме. Уникални гледки нагоре има. Снега се е стопил. Тук между другото все още има сняг. Сега ще се опитам да покажа. Ето го е там. Ето го снега. Кефът са хората. Най-високата точка на Трансфагараж. В момента е петък, 21 юли 23 година. Ето, ще спускаме Трансфагараж. Направо с бъдната мечта. Бати Иване! Помахай! Помахай, че те снимам. Веско! Браво! Красота! Скивай! Ето. Гледай. Кеф. Ето го лифта. Ето. Ето това са красотите. Супер. Красота. Ей, за тази гледка дойдох тук в Румъния на Трансфагараж. Ето е за тази гледка. Ето е заради тази панорамна гледка. Гледайте хубаво. Спомен. Уникален, велик. Е, това е. Красота. Аз не метало на птиче, да, не знам да снимам.
Гледай. И отново да кажа, ето заради това съм тук. Виж. Гледай. Румъния, Трансфагаршан. 21.07.2023. Красота. А тези двата мотора познати ли са ви? Които идват? А? Давай, аз ще настигна спокойно. Серпентини. Браво. Това е красота. Гледай, да влизам в кадъра. Това е. Красота! Не съм. Вила Мая, втората нощувка. Каза Мая, така се казва. И пак сме близо до Балкана. Много хубав изглед има. Тук има едно външно барбекю, може да се обособи човек. Да си пални, ако иска. В тая къщичка сме. На втория етаж. Там отвън ще бъдем, като се поскрие слънцето под навеса. Така, хлаждаме биричка. Ще си хапнем. И общо взето утре към Трансалпина. Добро утро от Румъния! 22.07.23 година. В 6.25 ще се отправяме след малко към Трансалпина. Само че да направим ни кадри на бурята тази нощ. Какво е състоянието на моторите. Гледай, всичко е мокро. Ето. Ето влагата. Сега ще закача дисагите. И така. Утрото ще е супер. Екстра. Айде, поздрави от нас, ще се видим. Сега. Веско? Опа. Ликата ма снима? Да. Всичко се документира. Няма... Ето, вече сме на 50 км преди върха на Трансалпина. Стикер бине. И аз искам стикер. И аз искам стикер. Ето мотористите, които минават от тук, си слагат по един стикер за спомен на Сергията, която се продават стикери. Ето. Моторкамп България. Адвенчери. Ето, супер! Ето, почти сме на върха на Трансалпина. Страхотни завои, страхотно каране, прекрасна гледка. Ето. Затова си заслужава да дойдеш тук. Ето ги, виж ги. Бати Иване! Така, уникално, още предстои нагоре, ето го пътя. То си личи. Красота, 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 красота и само красота. Уникално.
Това е. Още един прекрасен и хубав ден, красив. Супер. Гледай. Невероятно. Невероятно. Гледай. Няма такива цветове, такива кадри. Прекрасна работа. Супер. Ето. Барахме една хубава чешмичка, си налеем вода и пътя продължава на горе. Ще малко. Ние дойдохме. Красота. Ветровито е, може би ще има някакво смущение на звука. Да. Ето, оказа се, че точно когато слизаме в ниската част и все още сме във високата, има рали. Някой трябва да изчакаме 2 часа, докато пристигне ралито и тогава се освобождава пътя да се отвори. Ето. Ние пристигнахме преди ралито, сега чакаме да дойдат да стигнат и тръгваме след малко. Да, ето. Иначе наистина сме още във високото и трябва да слезем и там. Ето. Време за почивка и ще разгледаме нещо. Тук е така. Ние в момента се намираме някъде тук под Новаци. Под Новаци, тук се някъде се намираме, в тази част. Остава ни малко, ни остава да слезнем долу на този главния път 6-7, който. И няма да вървим в Търговжило, а ще тръгнем после по тук по тия преките пътеки. Как Анче навигацията е изчислила тях. И тук, ако фанем така, имаме повече време. Това е положението. И тук тръгнем по следващото спиране, има да долу тук я Филаши, я Крайова или на Бекет. О, Бекет. Това е положението. Много скоро пуснат вече участъка. Да, правя малко видео. Сега ще ме ескортира да слизаме от Транс-Алпината надолу. Аз ли гости? Да. Еми да, чакаме си на ферибота на Оряхово, да може да се преминем оттатъка вече на българско. Има доста камиони, коли има. Да, малко остана от пътешествието. Все още си е румънско. Его над Дунава. Его. Идва нашия ферибот. Големия кораб пристига. Големия кораб. Ето го. Да, наистина, вече на ферибота, след дълго чакане, още малко ни остана от Бекет, Оряхово, и сме оттатъка. И ще поемем към вкъщи най-вероятно. 7:20 в момента вечерта е. Е така. Ето. Това е. И понеже се удължи работа, ни наприеха в хотела, да ви кажа. Сега... Това видео ли е? Да. Сега сме в Ботевград и напредваме по-малко, така че... Минахме през сега, дете съм ги чувал. Тук Да. Обаче пък уникален път. Транс Ботевград 3. Айде. Айде, че ще продължаваме. Айде, че ферибота и той закъсня. Да. Ралито и то да забави. Да. 23 юли 23-та. Прибрахме се от Румъния и
Крайният километраж е 1450 км.